Стръпнали. Вече не знаят на кой свят са. Ме питаш, има на мен беше ли ми добре, като видях на баба ми гъза целия. Видях и целия гъз, като се нагъзи там в тоалетната. И един гъз дебел, с косми. Беше ли ми приятно, като ти видях гъза? Не ми беше приятно. Целият гъз си видях. Аз отидам до тоалетна, ако гледам в 5 сутринта, гъза наведен. Аз казах после, тя вика, то айде няма нищо. И как няма нищо? Аз си видях целия гъз. Няма как нищо, да я знам аз. Гъза навела се и аз гледам един гъз.